Че така говори. О, Боби, ара се къпваме да ходим направо нагоре. Симсонка да го е. Какво? Какво? Не чух, не чух. Викам това като неко Симсонка да го е. Напината Симсонката. Смешно. Какво? Къде е смешното тук? Чот не знаеш за кой говорим. Знам, да е тия мотори, да е. Не, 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 тия мотори, да е. Да, не, не. Добра. Човек от Герман. Е, бати, тъпя селен. Ей, си Що? Ма брат, какво ви пускаш те тъпи звуци, бе, човек? И какво ме псувате ще ви е в устата? Ма какво бе? Ма разтъгни се малко, като сме те махнали един път, значи не искаме да ги пускаш. Ими, имате усти да каете това. Ма тъп ли си, бе, брат, казахме ти да спреш, бе. Кога? Моля, колко си стоп, брат, мукни, моля те, че ме направиш. Кога ви казах? Да спреш. Мукни, бе, брат, махни. Не. Мютни ме просто. Арчи грабе! На майка ти путката! Окей, знам, че е много лоба, глупак. Те просто казаха, че майка ти е сервер на дъст. И аз казах, добре. Арчи грабе! На майка ти путката, букук! Ще загуба! Руската не е пиян, бе. Охо! Ще му пусти камера, бе, че оплаза. Него, бе! Как заби? Мами! Но човече, дедо му ка е тихо, защото не мога да чуя моята игра. И той е... Човече, като надуе алармите и... Мами! Мами! Майка му вижда... О, не! Теодоре! Умри, бе! Покук се, нищо не знаеш! И той му ка е... Надува... Мамо! И тя му вика... Мами, искаш ти изготвя един лайна за яд? Просто откачи... То не стага пукна, човече. Но хубаво. А това какво дойде, видя, че никой не има и не му отговори лев, нали? Не, гъш май го дръпна долу. Боби, боби. Но хубаво. Да, буя. Буя си ми чат. Брата на тело е болен от нещо. Същото. Помощ! Умряк! Ай, трескам, бате, умря! Как ми иска ракава да е и букука? Ма той от нищо се появи, бе, човече. Направо изпърни пържовата ми, Дени. А то? Дени, още е здрав търто, да знаеш, отгоре. О, мале, Рока, ама не влизай оттам. Йо, ма не знам защо не ми дава да ги използвам. Не влизай оттам, атка. Дени, как играе, рък, човече. А си чече... Така играх през цялото време. Чече, това се едно... Наистина се случва всичко, за толкова се живя. Е, сега що? Съм да пръкам в набратно в газа. Не бе, брат, Стив. 2-2-6. Бате, не чуеш, че това постоянно... Всека игра е различно такова.
повече кода. Не бе, не бе, не там, кой пише кода бе? Много ме е страх, човек. Много ме е страх. Ти си изгледа така, бе.